Здравейте хора, тук сте с Ники Найт и днес ще играем Clash Royale, да започваме. И така, искам да ви кажа една много добра новина, която научих наскоро, но не съм напълно сигурен, че е вярна. На 1 юни Supercell се гласи, че ще пускат Free Legendary Chest в шопа. Обаче това е много малко вероятно, така че не гарантирам нищо. Това е първия ми дейк, това е втория. На третия не знам какво да направя, така че ако обичате, може да направите нещо, например, да напишете дейк в описанието, да ми помогнете да го развия. И така, това е клана ни, Бургас. Тук нищо няма. И честа го правим 10 от 10 винаги. Ето, всички са активни. Аз съм направил, на 4-то място съм по купи. Лидера се казва Марин. В смисъл Марин, не мога да го прочита като хората. И иначе клан е доста добър. Много активни хора има. Общо взето, вижте му дека. Не знам кой го кефи, обаче мен много не. Вижте, 9-та арена съм, имам бандитка. Втори левел ми е даже. Падна ми се от Legendary Chest, после отново от Legendary Chest. И сега ще играем с втория дек, защото ми е по-удобен. Да започваме. И ще изиграя една-две битки. Да видим дали ще спечелим нещо. Така. Добре се справихме. Доста демидж набихме, ако ме питате. Обаче сега ако пусне хокра... Вау. Да, трейдж. Сигурно има към 3 елексир вече. Доста лесно... Да. Да. Вакирата ще се погрижи да не удари 100%. Не давам да удреш. Между другото, според мен Supercell са опнали прекалено много валката. В Clash of Clans не е чак толкова лоша карта. Не е толкова лош герой, обаче тук направо се съсипали от апдейт или там какво са правили с нея. Не да знам. Между другото, много ма дразни картата Уич. Например, вие атакувате с принц. Между другото, принца от 1 до 5 арена наистина е доста ползвана карта. И много хора играят с принц. Обаче, вече има много карти, които спират принца по всякакъв начин и вече е малко по-малко се играе от хората. Не знам отде ми дойде да направя този грейфярд, обаче... Опа. О, да. Добре, хора. Много добре го изиграх, според мен. Пишете в коментарите. Минутата и аз ще я проверя. Така. И тук ще пуснем един бандит отзади. Да му правим един голям пъш. В него миньонки. Тук веднага спирам с скелетен армия. Тук един хок райдър. Айде едно запче тук. О, доста добре ма спря. Обаче... Не. Хора! Пека. Well played, не знам. Доста добра игра. Малко му трябваше да има Golden Chest. Скоро ще има много голям chest opening. След няколко епизода ще играя много, че събера за Super Magical. Мисля, че му остават към 50 битки, за да ги натрупам тия честви. Наистина ще се постарая
Иначе ще се реванширам по доста начини. Мога да организирам турнир, обаче на лайв от YouTube, защото няма смисъл да не имам някаква зала или нещо. Не знам каква му е идеята, обаче... Имам идея сега. Така. И че с барберия много набиха. Той играе с такъв дек билдинг. И то труп билдинг. Еми хора тук ще се падат доста. Аз много мразя да играя с такива. Пишете в коментарите, ако ви много мразите така да ви пускат билдинг. Не, я не бързай. Между другото, принцесата е много полезна карта и който има и ние е сложил в дека, веднага да затвори клипа, след като се абонира, естествено и лайкте видеото, веднага да отиде и да си сложи принцесата в дека. Много е удобна и все пак, ако е първи левел бие по 140, което никак не е малко, при положение, че колата ни я бие. Ето вижте бандита как се дашва. Моя втори левел бие малко повече демидж. Ама малко повече само. 8 лева, 3 мускитарки. That's not good. Ето, гледайте се. И тук един дълъг. Между това доста добре го изиграх. И сега как ли ще ме спре? Силно миня... Giant skeleton. Окей. It's not a problem. Така. Давай, бандитка, дъжни се. Така. И тук сега пускам един грейфярд за забава. Ето. И сега си ни обикновени миньонки, сигурно ще се спре. Обаче няма. Не е толкова фатално. Так. That's cool. Така. Еми, какво ти да прави? GG. И добра игра. И смятам това да е всичко за този клип, все пак е първия ми. Не забравяйте да следите канала, наистина ще си качвам много добри видеа. Ако ви харесва това, което правя, знаете къде е subscribe бутона. Аз бях Ники The Night. Лека вечер.